листите отгоре, той изчезва. Отрязваме това зеленото ли отгоре на картофа? Митко, чакай, че ми пречиш. Аз чакам, бе. Като забелязваш нещо, какво ти прилича? Накрая ще прасна. Видите ли какво нещо е? Ние се шегуваме, да знаеш. Само Така като изразяваме обичата си. погледне ми се По разбираме. човешкия начин, не по Божия. Що да не е по Божия, бе? Така като на гледат отстрани хората. От това, Те разбира. от картофът, стъбълцето му, изваждате едно клинче. Ето тук, понеже няма сърцевина, Да, ясно. клинче, ето той го махнах. И тогава взимаш от домата един връх. И го правиш на... Алекс, аз отчупих един култук някъде там в уния домати, качили в предната страна. Мините и почти най-оттатък и ще го видиш някъде. Да сложим... Може ли да ми кажеш само кога в годината, кой сезон? Преди вегетация ли? Ранна пролет ли? През май месец, бе. Май! Ами когато поядат поне... Ма ние май месец имахме домати вече. Абе, Април го прави, бе. Ако го направиш сега, може да стане. аз тогава сях разата, заради разата там акции. Каже, найсен. Обещавам, че да ти донеса домати. Няма те ние малко Сях семената, обърких се. Види? От уния домати редовете аз откъснах едно и го пуснах на сеното. поливам се. На сеното там. Ако вече домата е вързал, ще сте получили тази работа. Как? Ако вече е влязъл в Не, култук, вегетация. не. Цвят, Няма ако ти има може да домата. вземеш Ако е- култук. Култук от Нищо, домата. че има цвят, голяма Няма работа. проблем, добре. Прави това. Аз не знам какво. Добре. Защо не вземеш преси направо? Бе, нищо, нека да правим така. Клонче. За зимата на идеята да си Веско, той нещо от домата, може ли примерно как е стъблото нагоре странично да го вземем, бе? За да го присъдим картофа? Или трябва да е цяло такова? Не, отгоре. Не, странично няма как. Страничен зарез, те се използват в овощарството. Ето тук, например, той се расте нагоре и ето и Да. го боснеш, Така. ето така, видиш ли? Да. Ето, има така метод, описане в книгите, вижте как стана. Да. То тогава тук може само от едната страна да са делни при това положение. Е, Тоест от тая страна само. няма, от двете страни ще го деламе, ще отсадаме, няма Имам как. предвид, имам предвид следното нещо. Ако само така направим, тоест така, Чакай, поле. до тук ще се остане здрав клон от тази страна. Не. А, не може да му Двете тук се да, пасват. Той Там трябва да бялните ти така остане. неща Чакай, падат. забравете там. Сега разбрах, да. Ето, Той идеално. да се кой прави дървета. Да. Да. Трябва водичката, която ти бялна, също да оттам. И сега, Как да умира? Той тук го е направил, той си е примерно жив. тук имаш едно стъбло на твой дръвче, а тук Това не е на картофа. Това е на стъблото. слагаш му един клон и попълваш празнината и балансираш. Но то що и за картофа да не станете? И защо необходимото? смисъл да- Няма смисъл. Той ще расте картоф, той домат. За до Ами че година. това трябва само домат нагоре. Зато и го слагаш тук отгоре. Ясно. А това от колко години го прави с картофи домата? Веднъж ще стои един от Свищов Алберт тук. А и аз му казах, вика, може ли бе? Дигнах се, отидох и присъдихме ги с него. Аз присаждам, той върза. Ядваме лятото домати, увери се и толкова. Иначе А иначе картофи станаха удобно. станаха семи крака. То да не става, нали? След като домати връжда, няма начин да направят като. Не, защото все пак Освен минава, това, храни домата, направете а не едно друго. картофа. От картофа ти изкарват 3, 4, 5 стъбла. Аз сега ще направя едното само. Едното с домат, другото с син домат. Тук, ако то се момени гърди или да речем розов домат, тук служи чери пък, ситните. И четвъртото пък с някакъв друг чешит домат. И стани в саксията ти един букет, като додат хора, пък и ти си го гледай, му се радва. Така ще направя още една саксия си, вместо съм наредила 2-3 саксии. Само синия домат, като даде много и ще Кога се То в саксията кога ще дадем много? Април. Четеме. април май. А в саксия може ли да си отгледам фъстък?
Това трябва да се Защото може си направи един фъстък. Аз му казах да го сложим в градинката. Той каза, не, пресади ми в по-голям сърси. Аз го пресадих. Фъстъкът Трябва да го прибера, но трябва вече. той ще приключи само вегетация. Фъстъкът трябва Зелената пръчка. писъклива почва. Така ли? Нали, изникват такива Ще зелени. направиш Да, ние трябва да попитаме кога да ги посеем той тия като изкара картофи. нагоре, пусне и Доматите. шипчета, които се забиват в земята. Съответно, расата кога Така ли? расата дали да вземем. А, не върху корици. Не са раждат. Аз знам, че е долу, но мисля, че като картоф около корените. Ема те правилно трябва да се готови, за да го бориш. Значи трябва да ма широко малко, за да има. И да го позавиеш И да не е нужда да е дълбоко, а широко така. Я да попитаме хронологически, кога трябва да засеем тогава Мартин ми картофа, каза, не, расата ще за го- домат ще остане и в кога е най-добре пътя. да го направим. Тоест картофа да речем, Расът за домат ще го посееш през февруари месец. от ранко още, добре. В кофички да порасте, а картофът ще го посееш в нивата примерно средата на март. И когато картофът ти стане и да произрасте нагоре, домачетата са порасли през май месец в кофичките, резнеш домачето и го прифърлиш тук. Това в И- май месец, така ли? Да, и се продължава отдолу картофът да се Той прави. домат ще си избие нагоре. Домат си расте нагоре. Това е на зелената част на картофа всъщност. Цепиме стъблото и го Нищо не разбрахме. няма. превързваме. Какво друго? Махаш в Абе, Бе да го направим, искаш ли една дръжка още една такава да ти дам? и той беше толкова. Стоя с дупка вътре. Според мен тук има картофи, има и такива някои култура знаеш да го какво? направим в градината направо. Алекс, там оня ствол от картофа до джанката. Аз го изрязах от ран, като минавах там, да пускам вода. Ямата. Да вземем тук да сложим от него. От картофа тук. Няма все едно си представя, че е дома. Те са фантазия. То стана ясно. До сливата там, това съм го пуснал. Поточа, къде ти е фотоапарата? Фотоапарата ми е там. Ако искаш и да го вземи, обаче Така ти. записвам. Бе да бе, ама все пак тук много неща се изследва къде е да Аз ще го взема с него. Ай, бе, много неща. Тя ще ни го прати, нали? Няма проблем, да. Тя от нас. Ако искате тази седмица, мога да направим една демонстрация в детската градина. Ще отидем и ще направим да картофите да Ама то не е ли късно? Веско, аз знаеш какво, имам един проблем. Картофи са късни сега. Колкото стоим тук ми се струва, че все по-малко време стоим. Все едно, аз не мога да си представя толкова малко време да остане. неща за научаване. Наистина, да. Така е. Трябва да дойдем пак, аз не мога да го представя. навика. Това не е навик, това е Коригираме право потребност. едно следващо идване